Удовлетворени ли са исканията на протестиращите и семейството на Дебора след вторите национални протести? Какво се случи в Стара Загора вчера и какво предстои през днешния ден? До часове се очаква насилникът на Дебора да влезе отново в съдебната зала, като ще бъде гледана жалбата за неговото задържане. Повече за всичко това сега от Георги Манев. Жоро, здравей! Здравейте, точно така. И точно след часа очаква Георги Георгиев да влезе в съдебната зала, тук в съдебната палата в Стара Загора, за да бъде гледана повторната мярка за неотклонение. Това, което знаем към този момент от неговата защита, е, че те поддържат и се опитат да докажат тезата, че той едва ли не въобще не е бил на мястото на происшествието, като за това са поискали множество доказателства. Прокуратурата обаче ви припомням, че категорично заяви, че има неоспорими доказателства, че именно Георги Георгиев е извършителят на това деяние. Припомня ви, че по първоначални данни с маска и с ръкавици той е влязъл в апартамента, където е нанесъл обезобразяващите наранявания на 18-годишната Дебора. А иначе протестът стартира от тук през вчерашния ден в Стара Загора. Шествието продължи и към районната прокуратура. Мирен протест, но с напрежение, тъй като протестиращите коментираха, че подадените и исканите и подадени такива оставки тук в Стара Загора, скоро имали за цел да направят така, че протестите да отихнат, но като цяло хората не са доволни от оставката на заместник окръжния прокурор и на лекарят, който извършил първата съдебно-медицинска експертиза на Дебора. Очакват да бъде поета отговорност от всички лица, които са направили така, че процесът да бъде забавен, неглижиран и въобще да има наказание за тези хора. Очакват оставки, като към този момент няма дата за втори протест тук в Стара Загора. Идеята е да се наблюдава какво ще направят институциите по казуса. А през тази седмица в началото Дебора в Пловдив, заедно със своята майка, присъстваха на старта на повторната петорна съдебно-медицинска експертиза. Това е било изключително тежко събитие за Дебора. Отново да се изправи пред лекарите, отново да коментира всичко случило се преди повече от месец. За това коментираха и се изправиха семейството пред протестиращите. Ето какво разказаха и майката на Дебора, и нейният баща. Деби беше изключително уморена. Деби живя вчера отново един труден, много труден ден за нея. Лекари в кабинети, събличане и обличане, нещо, което ние го извършваме в ежедневието с лекота, за нея не е така. Прибрахме се от прегледите, легна детето и заспа. Изключително уморено. Казвам ви го с такова притеснение в себе си. Действително съм притеснена в момента, когато говоря, защото това, което ви казвам, аз довържам с очите си всеки ден. От 26-ти до този момент. Когато Деви се не спа, почина. И се събуди, поиска да благодари на всички хора. Дойде при мен с думите: мамо, много ми е трудно, но искам да изкажа огромната благодарност на всичко това, което видях по телевизията, за всеки един човек, който се опита да се свържи с мен, за милите думи, които получавам, които прочитам. Знаете ли какво видях аз от това видео, което тя направи и качува в личния си профил в Фейсбук? Един празен поглед. Това видях аз. Затова се обръщам тук към всички. Да спрем насилието. Не само за Дели. Като цяло за всички. Няма значение какво човешко същество си. Никой не заслужава това. Абсолютно никой, какъвто и да е той. Той не заслужава подобно отношение. Преди всичко трябва да бъдем хора. А хората имаме чувство. Да, имаме надежда. Надяваме се в скоро време и тя така да се каже каквото си мисли, но наистина трябва да й дадем време. Ние искаме единствено и само справедливост. Ако има виновни, ако някой е допуснал грешка, волна или неволна, да се поеме отговорността. За нас най-важното е детето ни да се оправи, възстанови възможно най-скоро. И справедливост.
Време на първата мерка за неотклонение, соченият за извършител на нараняванията върху Дебора Георги Георгиев запази мълчание. Той влиза днес в съдебната палата с две обвинения за нанасене на средна телесна повреда и за закани за убийство. Прокуратурата през миналата седмица постави нови обвинения. Те отново са четири заплахи за убийство. Как ще бъдат коментираните днес, предстои да видим след по-малко от час. Жоро, благодарим ти за това включване. Следим съдебния процес от днес и в новините, така че сме на линия и да те включим на живо при всяка една нова информация по случая.